Сте с мен Хипе Гъръл. Ще имаме предизвикателство в Brawl Stars, което ще включва не използвай супер атаката си. Това ще е наистина доста трудно предизвикателство, но все някакси ще се справиме. Аз без супер атаката съм като мишка в игра, но няма нищо. Дано видеото да ви хареса. От сега ви казвам, абонирайте се за канала, харесайте това видео и сега нека да започваме. Но ще има една голяма уловка, в която ще включва моите пари. На всяко едно използване на супер атаката ми ще трябва да дам на моите фенове по 10 лева. Да, те ще си изберат как да ги използвам. И в някое друго видео ще ви покажа какво ще си купя с тези пари, които съм изхарчила де-факто. Нека да започваме. Ще играем с Едгар, да ти го вдигнем поне на 30 ранг, да има поне една хубава част в това изживяване. И нека да започваме с първата игра. Искам само да кажа, че сме обявили нов giveaway с моята приятелка на безплатен Brawl Pass Plus. Аз ще дам първите 15 лева, тя другите 10. Така че идвайте. Вече има двама записани. Вели Прото и мисля, че беше колко. Не си спомням. Само, че тук ще ни разбият. И... Опа! Добре, че бях аз и това, бро. О, не. Аз тук всяко правя, не знам. Да, изгубихме. Няма нищо. Това ще се случва много пъти, докато играеме. Имаме право да си ползваме супер атаката само за да ритаме топката, с да правиме супер голове, да скачаме. Сега в този случай съм с Едгар, който скача, затова нямам право. Нямам такова право. Правилно имам такова право. Добре, аз се унесох. Това не беше наистина нарочно, ама ние сме нубари. Добре, аз без супер атаката съм нищо. И ужас. Добре, вече сме 1-1 уравнено, трябва много да внимаваме. Наистина не знам. Дали да дам прите 10 лева? Да рискувам ли, хора? Да дам прите 10 лева, които ще изхарча аз, но все пак не знам за какво. О, не правим. О, не. Не. Опитах се да вкарам гол, ама тя вкарах. Ама тя фанаха топката. То е скилс, ама много ще му стане скилс, като изгубила. Опа, не днес. Добре, първа загуба, но поне не сме използвали супер атаката ми, така че не губим 10 кинта за сега. И пак може да се присъедините към моя нов клуб Star Team. Вече сме 8 човека. А мегапика им идва след 4 дни. Очаквам да дойдат още поне 5 човека да наваксваме. 5-6, защото наистина не знам какво правим. Дали да не сменя мап, защото нещо не ми се играе сега на този мап. Добре, с кой ли да... Добре, знаете ли какво? Вземам код. Да му направим с него. За да участвате в giveaway на безплатен Brawl Pass Plus, трябва да сте абонирани за канала ми с камбанката, да харесате ми поне 5 от видеята и още нещо, което е задължително. Да рекламирате канала ми, за да може да се абонират още повече хора и те да участват, защото за сега има 2 човека, не мога повярвам, че само 2. Това е наистина нереално. А и това си е безплатен Brawl Pass Plus за 25 лева. Какво искате? Продавам цяла къщата. Нещо по така. Brawl Pass Plus е най-добрата идея. Всеки един месец ще има такъв giveaway. Целта е просто да сте абонирани за канала и да го рекламирате като всеки един нормален човек, без да дадете пари и да сте официален мембър, като това нещо ще включва. Отново казвам, рекламирането, да сте абонат на канала ми и да бъдете коментатори. Ужас. Не днес. Добре. Чакай малко. Използвах си супер атаката. Колко пъти използвах това видео?
2 пъти ли използвах в този матч или един? Не помня наистина. Олеле, първите 10 лева отлетяха. Добре, хора. Ужас. Сигурно 20 кинта ще има за това видео. Не ми се харчи толкова много. Предпочитам си спестявам за нов iPhone. Добре, ще играя с някой, на който супер атаката му е слаба, поне за да не ме е яд. Дарил си. Да, вие долу в коментарите пишете за какво да изхарча тези 20 лева или колкото въобще ще са до края на видеото. Очаквам вашите мнения. Само не дайте да са някакви скъпи работи, моля ви се. Нещо до 10 ля, 5 ля, 6 ля, само да не надвишават сумата, която съм насъправила. Аз имах една идея за видео, но тя ще се провали, защото през 10-дневната ваканция ще съм на село и няма да изпълним тази идея. А именно да направя ново видео с изоставена сграда, защото миналия път видеото, което качих, YouTube ми го изтриха. Не знам по каква причина, нямаше гнусни работи, не съм нарушавала правата, но да. Понякога така ста. Не си направил нищо и те обвиняват в нещо. Аз сега без супер атаката не знам какво правя. Да, тук сме аут. Ако бях избягала, ще ви да дойдат още 10 лева към сумата ми. Значи за видеото сме спестили общо 10 лева, предполагам, 20-10 лева, не помня. Ако някой е видял колко пъти съм си използвала супер атаката, да пише долу в коментарите. Наистина може да забравя, всичко е възможно. Няма пак се използва. Пак се използва. 20 лева. Мале, аз тук си изхарчих половината от спестявания. Аз съм почти 50 лева към спестяванията за тази седмица. Така. Както казах, хипе и доминираме. Дали да си изпълня супер атаката и да до 30 лева, защото все пак аз си ги изхарча, няма да ги дам на феновете, така че удачно е. Добре. В това видео съм използвала само 2 пъти супер атаката ми, но може да стане и трети. Не се знае, може да стане и четвърти, може да стане и пети, може да стане и 6. Никой не може да предположи това. Но за сега мисля да си остана с 2 пъти, защото не ми се харчи толкова много пари. Мисля, че ще поръчате да си купа нещо гадно. Не знам, хора. Само моля ви, нещата, които ще ми кажете, да си купя или поръчам от някой сайт, да са на сума 20 лева, едно нещо или няколко неща, нали вече зависи, да са хубави, които ще ми вършат работа. Не, примерно, да си взема някаква напитка на лава бер, цел кашон и да ни я изпия и на другия ден да са в коша. Смисъл, нали, може да са храни, може да са дрехи, може да са играчки, може да са някакво друго. Важното е само да не е нещо тъпо и да е такова, което ще ми върши работа. Добре, чай сега ще хелнем. Трисале. Ще стане 40, защото сега ще си изпълня още един път атаката. Опа! Анна, къде отиде тази? Къде отиде? Ей, къде си? А ти на каква ми се правиш? Сега тук не да изправиш на тарикаче. Добре, 40 лева вече са в банката. Леле, хора, какви неща правя само заради вас, съм едва 10 абоната. По-напред като стана 400-500, сигурно няма да имам пари. Защото вече върват около 100 лева в този канал. Изхарчих половината ми пари за това видео, защото вече видеото, в което ги харчам, не е готово. Защото вие не сте ми казали, нали, какво да си взема. Супер, 50 лева отидох.
Това не го правя нарочно, просто са ми нужни за играта. Но няма нищо, важното е, че ще си купувам неща за мен и така, иначе трябва малко се поднува. Защото от отдавна не съм си купувала разни, примерно, играчки. Аз съм голяма за играчките, ама говорим играчки като за големи деца. Защото вече не ме кефът, нали? Каквото и да си купа, не ме кеф. Предпочитам някой да ми вземе Brawl Pass плюс на Brawl Stars или Brawl Pass. Но не играчки. Така. Ще препоръчам да се абонирате за Коко и Вени Прото, защото наистина много се стараят. Вени Прото не качва много видеа, в смисъл той обеща наскоро, но дали ще качи не знам, може просто да е заед. Ще видиме, с него мога да направим колаборация, да снимаме видеа за YouTube, не знам, ще видиме. Отново казвам. Така, другата седмица искам да очаквате мащабни видеа с моята приятелка. Ще изследваме изоставени места, ще си правим предизвикателства. Почти всички видеа ще са с нея, защото тя ми е една от най-добрите приятелки, а и 10 дена ще е при мен, смисъл, какво очакваме. Добре, хора, втори рунд. Дано не си спомням супер атаката, защото вече 50 лея отидоха. Значи, нали, отново казвам, препоръчвайте долу в коментарите какви неща си купувам, защото не ми е доста опи, когато някой ми каже, купи си нещо, ама да е това, което ти искаш. Не се разбрахме, нали? Окей, така, ужас. Тук сме много добре. Добре. Пускай супер атаката, бро. Поне то. Моля те. Yes. Добре, поне опих един. 60 лева вече. Аз имам една идея, какво си купувам. Колички на тия Hot Wheels ли бяха, не помня много. Така, препоръчвайте ми долу в коментарите. Отново казвам, ще ми трябват. Ученически ли ще са, играчки ли ще са, дрехи ли ще са, не само някакви храни, които няма да ям. Това наистина е тъпо, никой няма да се хареса на тази идея. Ще направя опция за гласуване, дали да са колички, дали да са дрехи, дали да са учебници, дали да е нещо образователно. Може пък да е в игра, нали, защото има неща, които се продават към игрите, като Brawl Pass плюс тук в Brawl Stars. За вас плюс. Част от парите на giveaway, като почва 10 на giveaway. Някой. Окей, добрата с играта, не добрата. Доста добре. Изиграем последната игра. И до там. За това видео. Изкачали сме вече сигурно 60 ля, 60. Да, толкова съм. Накрая на видеото, когато ги преброя, ще ви кажа колко пари сме насъбрали за... А ако съм пропуснала някой път, може да кажете. Аз пак ще проверя няколко пъти, за да съм сигурни. Хора, нещо... Не, моля те, не. Добре. Но ме драна ти обаждания, защото когато има обаждане, телефона ми запечва половината. Акаунта ми в Brawl Stars не е развит, затова ще качвам видеа в него много рядко. Защо? Ще влезна в силният ми акаунт, защото какво да му вдигам? Никога няма стане 10 000 купи на него, така че няма смисъл изобщо да играем от него. Предпочитам да играя на Brawl Stars, Fortnite, Minecraft, отколкото на някакви игри като примерно, да. Използвай един път атаката, не. Добре. Така, ужас.
О, точно 2200 купи и 200 коинса. Хора, дано видеото да ви е харесало. От мен чао и до нови срещи!